Здравейте, хора! Честит първи сняг и днес, като официално начало на зимата, съм ви подготвила едно уроче за Photoshop, в което ще ви науча как от тази снимка да направите тази. Бум! Сняг, изкуствен на парцали. Ще се опитам да е максимално кратко, така че имайте предвид, че с още повече изпипване и по-голяма играчка ефектът ще е още по-реалистичен. И без да губим време, започвам с първото, което трябва да направим, е да си отворим една снимка с хръсталаци, защото е изключително лесно да променим цвета на хръсталаците. След което отиваме ето тук долу. И си избираме си Channel Mixer. От тук избираме пресета Black and White Infrared. След това се връщаме на самите леери и променяме мода на конкретния леер Channel Mixer на Lighten. След като сме го променили на Lighten, виждате, че зеленото ни става сиво. Синьото също отива на майната си. И ни остават само топлите цветове. За да променим това сиво към малко по-хубав тон, даваме кръвс, след което избираме ред и дърпаме най-крайната точка малко напред, е така, след това грин по същия начин, така, и магията идва, когато дръпнем бул, цък, някъде до тук. Мисъл, правете го на око, където най-много ви хареса, че ви изглежда синьо и снежно и знаете си. Така, след това вижте разликата каква е. Убива малко жълтия нюанс. След това нещо, което на мен не ми харесва в случая, което вие може по принцип да не правите, зависи от вашата снимка каква е, естествено. В случая аз имам зад себе си езеро и гащите ми изведнъж синим цвят избяга. Затова идваме на основния леер, където ми е снимката. Отиваме Select Color Range. Избирам само ето тук синьото. Като мога да натисна Shift, за да добавя още нюанси на точно това синьо, което искам да селектирам. Ето в този вид мисля, че ще е най-добре. Вижте какви са ми настройките. Fuzziness мисля, че може да намали малко повече самия факт, че цвета се разпространява към още повече нюанси на синьо. Selection, цъкам ОК. След това минавам на горния слой, където ми е Channel Mixer. Избирам четка, гледам да е черен цвят предния и с него минавам, ето тук само по гащите, като гледам да не минавам повече от това, което е селектирано. Когато деселектирам, гащите ще бъде са си възвърнали техния си цвят. Мога да съм още по-прецизна и да намаля четката или да използвам таблети да стане още по-яко, но да не Ctrl-Z, връщаме, когато направим мазаляк и да мина малко по-добре по самите гащи, за да върна цвета. Отзад не ми харесва, че езерото също е на такова безлично, затова пак правя същото Select Color Range и си избирам обаче този път, ето този цвят тук. Shift натискам, за да добавя още малко от нюанса. Окей. И когато дойда тук, цъкам. Виждате ли? Цъкам черния цвят да ми е най-отдолу с натискане само на Хикс бутона или мога да го цъкна ето така. И после натиснах Ctrl и Хикс, за да може да ми се изтри. И това си върна неговия си цвят горе-долу. Сега връщам си и леера с кръвс, където направих всичко по-синичко. Сега идеята е да сложим още малко сняг. Да се речи, че това е истински сняг, а не фалшив. Слагам нов леер. По него с какъв цвят? Черен, maybe. Скара си.
Тук избирам така, черен, идвам филтър, после идвам noise, add noise и си правя някакъв мазаляк, ама яко мазаляк, гледайте монохром и едно от двете си избирам. Може би нещо е такова, да видим как ще стане с това. Така, след това отивам на филтър, филтър галери и си избирам от Sketch и това Torn Edges и си играя до момента, в който самите точки не ми заприличат на някакви снежинки или нещо подобно. Чакайте да видим. Ей, тук някъде вече наистина е като сняг. Ето така. И съкъм ОК. Okay. След това идвам тук и давам скрин. Ето вижте, започна да прилича като истински сняг. Този леер го дуплицирам, като дърпам леера тук на това лище, то става два леера. Така. В случая давам Edit, Free Transform, давам ширината и височината да са 300%. Enter. Виждате ли как стана по-мътно, сякаш по-големи снежинки имаме. В случая мога да направя Edit Transform Horizontal, за да обърна малко снежинките и да не са същите като тези зад тях. След това давам още веднъж, още едно копие. Пак давам Edit, Free Transform и тук давам пак 300%, за да станат още по-големи. Окей. Okay. Така, тук вече почвам да ги виждам по малко по-странен начин, затова давам филтър, Blur и Lens Blur. Това ще ви даде ефекта, все едно е мазно от малка бленда. Радиуса, гледайте, значи тук сорса да ви е 0, хексагон имаме и радиуса да не е повече от 10, защото стават наистина много мазни. Момента на истината. Има ли разлика? Няма разлика. Давам пак. Ето това е опит, грешка. Някога става от първи път, някога не става от първия път. Добре, може би малко повече ще дам. Айде, от мен да мине, да ми се разпусне душата и сърцето. Айде. Ето, така е много по-добре, според мен поне, някакси по-размазани са, по-близко са. Естествено, може да си играете и с опаситито, ако искате да са по-бледи или пък да ги копирате още веднъж да станат по-плътни. Или пък да ги изчистите малко от лице и от някъде другаде, ако искате с бяла, не, черна четка, правите си маски тук и рисувате върху маската с черна четка, за да разкарате самите снежинки. Но като цяло това е идеята и то за 5-6-7 минути 9. Ако искате да е по-прецизно, естествено е по-голяма играчката и по принцип снега би трябвало да е малко по-синичък, би го променила от кръвс, така да дам още малко по синьо, maybe малко по да ми бие на коледна приказка. Но да, схванахте идеята. Това е крайният резултат. Мисля, че е доста добре, като си има предвид, че началният ни резултат е. Нека да видим. Айса. Надявам се, това видео да ви е харесало. Ако имате някакви въпроси, те не сте схванали нещо, защото като цяло правя всичко доста бързо, може да ги зададете в коментарите под видеото. Ако искате повече такива видеа, ми напишете в коментарчетата на какви теми ги искате и много ще се радвам да ви ги покажа. Благодаря ви много за гледането. Целувки, дайте по един лайк, сабскрайбвате, камбанки, знаете всичко. Много целувки, пак, но не знам с кой път го казах. До утре. Чао, чао!